Здравейте всички от YouTube, аз съм Рен91 и имам страхотни новини за вас. Имам три копия на Time Gentleman Please и реших да ги раздам. Но ще ги раздам едно по едно копията, за да може да бъде по-лесно. Затова в тази томбола ще раздам едно копие на Time Gentleman Please, след което другите ще ги раздам по-натам. Така, как да се включите в това раздаване? Ще го обясна възможно най-кратко. Има само три стъпки. Първата стъпка е: абонирате се за нашия канал, който качваме клипове на английски, Turbo Gaming BG. Да, знам защо. Сега ще чуете защо пише BG накрая, за да се знаеш, сме в България. Така че, да, това ни е канал, просто се абонирате и нито ще теглим един от всичките абонати, които. Един от всичките хора, които се абонирал за нас. Така че да. След което споделяте клипа във Facebook. И пишете отдолу коментар на този клип, че сте изпълнили стъпките, не знам какво напишете, готово, напишете абонирах се, споделих или каквото поискате, просто напишете, за да знам и за да мога после да проверя дали сте написали коментари и така нататък. И да, така, това ще бъде много простичко изтегляне на играта. Ето я. Абонирайте се за Turbo Gaming в YouTube, споделете клипа и напишете коментар отдолу и се включите в томболата. Не знам кога ще изтегля, мисля другата седмица или в началото на август, ще видим, когато мисля, че съм събрал достатъчно хора. Така че да, ще направя този клип специално, защото преди, когато раздадах Метро 33, някои хора не ми повярвах, че съм я раздал и така. Така че ето ми игрите в Steam. Окей. Нямам други неща, които толкова много да раздавам. Просто видях играта в момента намаление в Steam. Реших да купя три копия и да ги раздам. Аз в момента нямам активирана, нямам я. Така че директно давам на вас. Ето, гифтовете, виждате ги. Може да се трейдват. Трейдабъл. Ето. Ако се чуете, само ви трябва Steam. Другите стъпки ги изпълвате. Ако спечелите, добавям ви в приятели, пиша ви, изпращам ви копието и вече играта се инсталирате и започвате да играете. Оценката на играта е 84 от 100, което е добре, поне според мен. Така че да, това ако искате проверете, според мен изглежда окей и забавна игра. Не е някаква, която много да товари, така че ще тръгна на абсолютно всеки според мен. Точно затова избрах такава игра, а и защото не исках наистина да давам по ужасно много пари, за да раздавам игри. Така че обаче оригиналната игра на цената е 4 евро, аз се взех намаление, така че мисля, че според мен добра оферта. И така, дано ви е харесало клипчето, абонирайте се за Turbo Gaming, споделете клипа, направете каквото си искате, букаки си напред, ако искате, това е всичко от мен. Дано ви е харесало и чао!